Казвам се Антоний Христов и аз съм българин. Просто съм живял в чужбина известно време. Аз никога не съм се правил на американец, въпреки че почти 40 години съм живял там. Аз съм бил художествен директор на доста филми. Първи беше Търсенето на Немо, Уоли, Феноменалните две и после вече много по-къси такива късометражни филмчета. Като цяло не съм се замислял кога ми е било на мен някакъв връх на кариерата. Просто за мен е било една непрекъсната работа и от филм на филм. Това да работиш на такива места е престижно само като се обърне човек назад и го погледне. Като си в момента го прави, човек не се замисля. Това за мен е било винаги едно ежедневие. Отидеш на работа и се разправяш понякога с много хубави неща, понякога с глупости, разрешаваш проблеми непрекъснато. За мен е проблемите с смисъл на живота. Аз винаги съм имал обратното отношение към проблемите. Винаги съм, дай ми ги. В 99-та всъщност си спомням, че исках да се върна в България. Тогава започнах да правя планове, ще да си инвестирам в някакви неща и така. Така не че инвестирах, но това не ме накара да се върна, защото ме назначиха в Pixar като художествен директор. И на мен филма ми хареса много, Търсенето на Немо, като идея ми хареса. И реших да го направя този филм. След това вече да мисля за връщане, но се оказах 18 години там, защото то се оказа проект след проект. След едно нещо идва след друго нещо и дойде един момент, когато си казвам до кога, защо, до кога ще планирам без да го направя, смисъл живота си минава. България е много по-малка страна, пазар е много по-малък и това от една страна ограничава възможностите. Но пък от друга страна ние сме част от Европейския съюз и от друга страна малкият пазар, малката екосистема ти дава възможност за една гъвкавост, ако имаш добри идеи и ако човек има точната нагласа и не се фокусира на проблемите, които явно са тук и навсякъде, се фокусира на това какво може да стане. Според мен много интересни неща могат да се случат тук. Какво се случва с мене тук? Вече аз не казвам с мене, казвам с нас, защото сме една група вече хора. Академията. Това е академия за разработка на видеоигри. Защото в България вече има гейм дев индустрия, която се развива много добре и има нужда от кадри и ние ги създаваме тези кадри и даваме на тези млади хора възможност да направят добър живот за себе си, без да се налага да излизат от страната и с това, което ги влече. Ние не обучаваме имигранти. Второто нещо, което започнахме с моят партньор Милин Джалалиев просто разбрахме, че няма откъде младите хора да разберат, че всъщност има такава алтернатива. Можеш да работиш в гейм индустрията и да се развиваш в нея. Нали? И затова започнахме тази комуникационна платформа, която информира за всичко свързано с гейм разработка в България и отвъд. И третото нещо, което правим е eSports инициатива, eSports reality show, което е всъщност много интересно. Аз до преди 3 години не бях чувал за думата eSports, електронни спортове, а се оказва, че са нещо, което са много популярно чрез младите хора. Ако трябва да кажа кога съм се чувствал най-успешен в живота си, то е със сигурност в момента, сега. Защото сега правим нещо страшно смислено и направо ми е приятно да се събуждам всеки ден, да ставам да ги правя тези неща. За мен България е такава, каквато е единствената страна, която имам. Аз тук като използвам гражданския транспорт и просто наблюдавам физиономиите, да видя ние сме подобни, нали? И това мен много ме кефи. Аз много обичам да съм заобиколен на хора като мене, не от чужди. Както са казвали римляните на времето, че
Да обичаш семейството си е окей, това е нормално. Обаче да го харесваш, това е благословение. Нали? Аз винаги съм си обичал България, обаче сега започвам да харесвам.